В празниците всеки качи килограми, но не и аз. И не само, че не качих, но и се наслаждах на любимите ми храни, като съм направил видео, в което да разкажа как. Видеото започва от тук с първото нещо, което направих. Първото нещо е да тренирам. Имам за цел да направя 4 силови тренировки за цяло тяло, плюс 100 минути кардио зона 2 и стретчинг след всяка тренировка. Това всъщност ми е минимална цел. Надявам се, че ще успея да я постигна и дори ще успея да направя нещо като бонус над това. Примерно още малко кардио или една 5-та силова тренировка. Но ще видим как ще тръгнат самите дни. Днес е вторник, денят, в който правя това видео, и след малко отивам към залата. Относно хранене, не смятам да се лишавам от любими храни. При мен хубавото е, че аз самият не обичам много храни, които съдържат много захар, много мазнини. Така че няма да ми е изключително трудно. Но все пак, ако нещо така ми се преяде, което се води по unhealthy, не смятам да се лишавам. Просто това, което ще направя, е да се подсигурявам протеина всеки ден. И след това остатъка от калории вече мога да хапвам неща, които са в категорията, нали, вредни храни, доколко може така да се каже. Ще се подсигурявам протеина, защото когато хапваш достатъчно протеин, самия протеин води до по-голямо засищане. Защото храните, които съдържат протеин, това са нискомастените млечни продукти, чистите меса, яйцата, рибата, всички тия храни, пълнозърнистите продукти, те съдържат повече протеин, те самите не са чак толкова вкусни и е много по-трудно човек да преяде с тях, водят до много по-голямо засищане. Затова, стигайки се протеина, аз автоматично ще контролирам апетита по-добре и няма да изпадам в такива желания да хапвам вредна храна. Затова първото, което правя като договор със себе си, е да си стигна протеина и след това вече да ям всичко друго, което ми се иска. Нещо друго, което също е много важно и за което ще внимавам, е да съм добре хидратиран, да пия достатъчно вода. Сега се подготвям тренировката на софтуера, който ползвам, в който си следя прогреса, и след като си я подготвя, отивам към залата, но преди това ще изпия едно кафе за повече енергия. Ще опитвам трудност да се свържа с интернета. Показваме, че е свързано, но в същото време няма връзка, затова май ще трябва да пусна хотспот. Чакай да опитаме отново. Този път стана. Тренировката, която ще направя, е Day 1 Christmas Week, като съм се подготвил различни упражнения. В случая моите тренировки сега аз правя комбинирани серии, което означава, че Incline Chest Press комбинирам заедно с Pull-Ups, т.е. правя една серия, след това почивам около минутка, след това правя набиранията и пак почивам около минутка и се връщам обратно на чест пресата. По този начин, правейки две упражнения за различни мускулни групи, докато едната мускулна група се натоварва, другата почива и след това обратното, и по този начин това ми пести доста време в самата тренировка, отколкото ако правя прави серии. Само лежанка или само набирания. И така, докато не направя по 3 серии от всяко, имам 4 двойки от упражнения, всичките ги правя на комбинирани серии. Освен, разбира се, ако не е много натоварена залата, тогава, ако ми е трудно да се сменям упражненията без някой да ми ги заема, мога да ги направя и на прави серии. При повечето упражнения се задам диапазон от повторения и тежест, като имам примерно наклони на чест преса, при която имам да направя между 8 и 10 повторения с 50 кг от страна. Ако с тази тежест мога да направя 10 повторения, горния диапазон, който съм задал, означава, че мога да повиша тежестта и да намаля повторенията на 8. И в случая, ако да кажем съм увеличил тежестта до 52,5 и направя 8 повторения, държа тежестта докато не направя 10. Направя ли 10 с тези килограми, пак увеличавам тежестта и намалявам повторенията, и по този начин прилагам прогресивно натоварване. След това имам да направя раменна преса с лек екстензии. Раменната преса е с 45 кг за 8 повторения, а лек екстензиите, машината в залата, в която ходя в София, там правя с 95 кг. Тук машината може да е тотално различна като съпротивление. Има го, че в различните фитнеси машините се усещат по различен начин, защото много зависи от модела, от това през колко макари мина самия кабел. Затова се придържам към правилото да ми е достатъчно тежко, така че като приключа серията да не мога да направя повече от още 1-2 повторения максимум. След това имам изолация за гърди, пекдек в комбинация с seated row. Това представляват самите упражнения. Това е пекдека. 1,
И ситет рол е отново упражнение за гръб, просто е в хоризонтална позиция, придърпване. Вече повече ще натоварим мускулите, които са между лопатките, трапезиуса. И оттам вече последната двойка имам да направя дъмбел кърл 777 в комбинация с френско разгъване с дъмбели. 777 с 7 къси повторения долу, след това 7 горе и 7 цели. Пускам се едно кафенце и отивам към залата, защото наистина много ми се тренира и нямам търпение да се направя тренировката. Все още всъщност не съм решил кой фитнес да посетя. Обикновено като идвам в Бургас ходя в Voiceover, че машината е прекалено шумна. Забравих как се казва точно фитнеса, но се намира в мола, в Изгрев. Последния път, като бях в Бургас, ходих в Пулс и ако трябва да бъда честен, Пулс ми хареса доста повече, така че мисля да отида да тренирам там. Най-добрият азотен бустер преди тренировка за мен е кафето. Тръгнах към залата, отивам пеша, защото е на около 20 минутки разстояние, така ще мога да си направя крачките, а и да се разходя преди самата тренировка. Нещо, което изобщо не харесвам в Бургас е климата, че е супер ветровито постоянно, без значение дали е лято или зима. В момента сигурно е 6-7 градуса, но се усеща супер студено, защото има много силен вятър. Града също сега, понеже са празници, е много натоварен, така че най-вероятно ще стигна по-бързо пеша, отколкото ако отида с кола. Вече съм в залата, преобличам се и влизам да си направя тренировката. Има така доста хора, повече отколкото очаквах, но въпреки това, надявам се, че ще се получи добра тренировка. Залата иначе е готина, има доста машини, добро оборудване. Последно като идвах, останах с добри впечатления. Та ще видим как ще е днешната тренировка. Не съм заснел силовата част, защото наистина имаше супер много хора и трябваше да се редувам на повечето уреди. Та ми беше неудобно да снимам, но сега вече е време за кардиото. Направих 8-те упражнения, сега е време за 40 минути кардио и след това ще направя малко стречинг. Ето, че дойде време и за стречинга. Винаги започвам с упражнения за ахилес. За тези от вас, които не знаят, имам проблем с ахилесовото сухожилие. Така от известно време и ми е много важно да правя определени упражнения, които ми позволяват да повиша мобилността в глезена и като цяло да го разтегна. Чувствам се доста по-добре от тях. Затова винаги започвам с тях. След това преминавам през всяка една мускулна група. Се опитвам да стречна, правя статичен стречинг. Т.е. няколко напана към мускул и след това задържам. Започвам с предно бедро, след това задно бедро, кръста, горната част, таза. Наистина стречинга правя го от известно време и ме кара да се чувствам много по-добре. По едно време така ми се налагаше повече време да стоя седнал и започна да ме боли средната част на гърба, но откакто включих стречинг и фоам ролер и съм постоянен в тях, болката въобще изчезна и не усещам нищо. Начинът, по който се ровам гърба е правя по 10 повторения, първо примерно в долната част или в средната, след това 10 в долната, ако съм почнал средната и след това 10 в горната и го правя по 2 серии, гледам да всеки ден. Взел съм си фоам ролери в къщи и си правя масажи, но наистина ми отпуска много мускулите на гърба и ме кара да се чувствам по-добре. Приключих с тренировката за днес. Не успях да се придържам към плана на 100%, защото залата беше много натоварена. Имаше супер много хора, повечето машини бяха заети, някои ги нямаше, други пък въобще не се усещаха по начина, по който трябва да се усещат. Но пък за това
Избрах алтернативни упражнения и си направих супер тренировка. В момента се чувствам много добре. Докато карах колело, слушах подкаст на Алекс Хормозе, ето този, който ще споделя тук. И в него той разказваше за уроците, които е научил през 2025 година и нещо, което ме накара така сериозно се замисля, беше сподели, че бизнесът му се е развил до нови върхове. Книгата, която публикува, е най-продаваната нон-фикшн книга за 2025 година. Мисля, че е взел рекорд на Гинес и също време майка му е починала. Накараме да се замисля как когато стане въпрос за здраве и за семейство, абсолютно всичко друго е сета. Понякога взимаме някакви неща, които въобще не са толкова важни, супер на сериозно, а не бива. Някакси накара това да се замисля, че нещата, които ме тревожат и притесняват, просто не са ли свързани с здраве и с близки. Трябва малко повече да ги приемам като игра и да се наслаждавам на процеса, защото има далеч по-сериозни неща, за които човек трябва да се тревожи. Така е. Това е леко прозрение, за което исках да споделя. В момента се прибирам, за да си хапна протеина и след това да видим за какво друго ще останат калории. Тези бисквитки не са вредни, с сурватъчен протеин, с някакви полезни неща, майка ми ги прави. Не знам точно какво включват, но са много вкусни. След това направих фундю, понеже скоро бях в Швейцария и се вдъхнових да направя на моето семейство фундю, което аз не ядох, само опитах. На следващата сутрин закуската беше шейк с банан, малко скир. Дойде време за тренировка номер 2. Отивам към залата, като днес отново ще направя тренировка за цяло тяло, плюс малко кардио и стречинг. Вечерята вчера не съм я снимал, но хапнах мусака с плешко филе и разбира се скир отгоре за екстра протеин. Като ще видим днешния ден на хранене как предстои да бъде. Надявам се отново да успея да не прекалявам с вредните храни. Вчера беше доста добре, всъщност, като се замисля, въобще целият ден съм си стигнал протеина и не съм си превишил калориите с много. Тръгнах с намерението да отида в залата, в която по принцип си ходя в мола, обаче за съжаление се оказа, че е затворена и временно не работи, така че пак отивам в Пулс. Надявам се, че няма да е натоварено както вчера, защото часът е доста по-ранни. Да видим. Определено днес има много по-малко хора. Надявам се, че ще е по-спокойно за тренировка. Да, доста по-празно е, както може да се види от видеото. Време е за тренировка за цяло тяло, да започваме. Тренировката започна с лежанка, направих 3 серии лежанка на комбинирани серии с гребане с дъмбел с една ръка. След това направих лег преса, която беше в комбинация с отваряне на дъмбели за рамо в страни. След това направих хиперекстензии в комбинация с упражнения за прасец и завърших с бицепс и трицепс с въже, с кабел. Дойде време и за кардиото, както споделих в началото на видеото. Целта за тази седмица е да направя 100 минути. Направих 40 минути в тази сесия, така че общо имам 80. Може би ще вдигна таргета на 150. Наистина кардиото правя го изцяло за това как се чувствам. Чувствам се много по-добре от както го правя и възнамерявам да продължа да си го след всяка тренировка. Между другото, лятото си купих и велоаргометър и сега имам и вкъщи, така че мога лесно да го правя. Отново като направих 40 минути, стана време за стречинг, пак направих същите неща, фоам ролер за гърба, минах всяка една мускулна група и приключих тренировката, така доста приятно. Ето какво намерих вкъщи след тренировката. Майка ми ме беше изненадала с протеинови банички, с полезни неща вътре, с котич сирене, извара, нискомаслен кашкавал и всякакви такива. Бях се получили много добре. Ден номер 3 отново започва с зала, пак същата зала. Направих страхотна тренировка този път, имаше още по-малко хора, на 25-ти успях да се натоваря много добре.
8 упражнения за цяло тяло, след това си направих кардиото и завърших отново с стретчинг. Вече имам 110 минути кардио готови, защото направих първите две сесии по 40 минути и в третата тренировка направих 30 минути. Остават ми още 40, за да се изпълня максималния таргет от 150. Днес не остана време за фитнес, понеже цял ден имахме доста ангажименти и реших, че ще отида до Декатлон и ще си купя ластици, ще направя една тренировка в домашни условия. Купих си различни ластици, ще направя различни упражнения за гръб, за бицепс, за трицепс, ще направя лицеви опори, клекове, напади, като целта ми е, няма да правя много стрикна тренировка, целта ми е да направя между 30-40 серии и да завърша с 15 на минутки стретчинг, да разтегна хубаво. И това ще е за днес. Не е най-оптималната тренировка, но пак е нещо, особено за заетите дни. И вече е събота, петия ден, отново ще започна с тренировка. Отивам към залата, като целта днес е отново да направя тренировка за цяло тяло с кардио и стретчинг. Взех си един протеинов шейк преди да започна тренировката и влизам за тежки упражнения. Нямах намерение всичките тренировки да са в този фитнес, но така се случи. Този, в който си ходя по принцип, разбрах, че са го затворили и на негово място ще отварят Next Level. Но както и да е, само първата тренировка беше по-неприятна, след това вече беше супер. Много е важно да загряваме хубаво преди всяка тренировка, така влизаме по-подготвени за упражненията и намаляваме шанса от контузия, което е изключително важно. В края на тренировката вече се чувствам доста изморен, но отивам към плажа да направя една хубава разходка, защото времето днес е супер, много е слънчево и приятно за малко крачки. Вървението от много хора е една от най-подценяваните активности, а същото време може значително да увеличи енергоразхода ни. Особено ако сме правили между 3 и 4 хиляди крачки някъде и след това увеличим на 7, 8, 10. Това е значително увеличение в енергоразхода и при някои хора, ако не променят нещо в ежедневието си, мигновено ще доведе до загуба на тегло и респективно на мазнини. Но разбира се, ползите не са само свързани с загубата на тегло и на мазнини. Има много ползи свързани с здравето. Важно е човек да се движи и да не се застоява. Заключението за изминалата седмица. Вчера беше четвъртата тренировка и тя беше с ластици, понеже фитнес се затваряше доста рано, а цял ден имах работа и не можах да стигна до там. Но въпреки това се получи супер тренировка. Петата беше днес сутринта, направих я във фитнес, пак за цяло тяло и завърших с 40 минути кардио, което общо кардиото става 150 минути над целта, която си поставих и тренировките са 4 във фитнес и една с ластици, като днес е само събота, оставащи един ден, утре е неделя, в който мога да направя още нещо като бонус и съм повече от доволен от изминалата седмица. И с това видеото ще приключи. Надявам се, че е било интересно и полезно. Ако е така, може да ударите един бутон лайк, може да се абонирате за канала. Ще съм изключително благодарен. Чувствам се така доста щастлив от факта, че потренирах и не съм се скатал по време на празниците. Храних се добре, може би така се чувствам леко по-изморен. Натрупала ми се една умора, но сега ще се почина и утре се връщам обратно към София. Това беше от мен, ще се радвам да споделиш в коментари как твоите празници минаха, дали си успяла да потренираш, да се храниш добре. Чао и до нови срещи!